Това, което бих искал да съобщя, е, че утре най-късно до обед ще бъдат качени насоките за действие в училищната и предучилищната мрежа за действие в епидемична среда. Тези насоки са с отчетени препоръки на Министерството на здравеопазването и са обсъдени детайлно в отрасловия съвет за тристранно сътрудничество в нашата система, така че имаме пълно съгласие на всички отговорни страни. Разбира се, в обществото има най-различни искания, често много противоречиви. Наше задължение като институция, отговорна за образованието, и на Министерство на здравеопазването, като отговорно за здравето на гражданите, да намерим правилния баланс, при който имаме максимално присъствено обучение с минимален риск за здравето на учителите и децата в системата. По отношение на решенията на Министерския съвет, днес приехме важни изменения, т.е. предложения за изменения в Закона за висше образование, които ще бъдат внесени в Народното събрание, които се отнасят до две групи дейности. Едната е свързана с възможността за съвместно обучение от няколко висши училища на студенти в нерегулирани професии. До сега такава регламентация нямаше, а в същото време висшите училища искат да провеждат такова обучение, примерно комбинирайки дисциплини от информационни и комуникационни технологии с медицина. При сегашния закон за висше образование това не е възможно. Сами разбирате, че има нужда от такива промени. Те са предложени, съгласувани са след публично обсъждане, така че Народното събрание би могло да даде тази възможност да се реализира включително и от тази академична година. Втората група мерки е свързана с регламентирането на така наречените проектни докторанти, с финансиране по европейски, национални проекти или от фирми, които да могат да бъдат обявявани, назначавани след конкурси по всяко време на годината и с заплащане по трудов договор, което в момента също не е възможно и създава редица проблеми в системата. Това, което е много важно да се каже днес, е, че в мерките е търсен точно този баланс между максимално присъствено обучение на учениците, също и в детските градини, и минимизиране на риска за учителите и децата. Този баланс се осъществява чрез конкретни мерки как да се действа при 4 различни нива на заболяемост. И втората, много важна промяна спрямо миналата година е възможността решенията да се вземат на локално ниво, в зависимост от това каква е конкретната ситуация в дадено училище, в дадена паралелка, в град или в дадена област. С други думи, създаден е механизъм на координация, при която затварянето на паралелка, училище или група училища в град се осъществява от здравните власти, както е по закон, а наше задължение е да осигурим съответното електронно обучение от разстояние по възможно с най-голямо присъствие на децата в училище. Това са принципите, детайлите ще ги видите утре в насоките. Благодаря ви.